Здравейте! Сега ще ви отведа в едно друго измерение. Здравей, бе! Много ми е приятно. Едно повече. Предстои ми едно бляскаво събитие и задължително трябва да изляза от този магазин с нещо стилно и бляскаво. Веднага и на време. Ето това нежно бижу е от колекцията на Мелитея, италианска сребърна бижутерия с прецизна изработка и инкрустирани циркони. Смятам, че ще ти подхожда много. Към колието бих ти предложила тези вици, също така гривна и разбира се пръстен. Супер, страхотно е! Много ми харесва и мисля, че това е моето бижу.